съм Виктория Георгиева Маус, художник, човек. Рисувам буквално от съвсем малка. Помня, че перерисувах книжки, илюстрации, четях, рисувах. Най-често са неща свързани с въображението, наистина. Измислям си разни работи. Определено цвета е изразно средство, което използвам много. Начин на изразяване. Любимите ми художници са Окуда Сан Мигел, един испанец, Ос Гименос. Те винаги ще ми бъдат любими. В началото на творческия си път много се вдъхновявах от Салвадор Дали. Започнах да рисувам градска среда в младежките си години. Наистина, винаги рисуването в градска среда е било свързано с хора, с съмишленици. Дали ще е по двойки, колективно, групово. Градската среда сама по себе си е доста провокативна, наистина, защото тя има от триизмерни форми, плоски форми, малки неща, големи неща. Вчерах един конкурс, който се казва Нарисувай ми стена. Това беше една от първите ми най-големи стени, които осъществих в Габрово, в една детска градина. Hi-Fi Skate Park прилетява един фестивал, много интересен фестивал, Sad Festival. Рисунката зад мен е част от този фестивал. Под една или друга форма, динята присъства в моите неща. Абстрактно, чисто графично, като патерни. Динаното пиано беше твърде естествено, то също да бъде продължение на творческите ми търсения. Един от последните интересни проекти, в които участвам, е една изложба, чиято тема е алтер егото. Чисто биографичен план, аз завърших педагогика на обучението по изобразително изкуство в Велико Търново. По стечение на обстоятелствата, аз имам възможността да започна да водя един авторски клас. Хвърли се буквално на дълбокото, без много-много да знам наистина какво е да работиш с деца от 6 до 12 годишна възраст. Якото е, че имам възможността да измислям абсолютно всички. Имаме огромна интеракция, работим с въображението си. Вдъхновението ми дойде от Джани Родари, Граматика на фантазията. Използвах тази препратка. Азбука на въображението е едно събирателно на творчество през игра. Нагоре-надолу, нагоре-надолу. Начин на живота. Мен самата е. Електронна музика слушам в момента най-вече и класическа. Мечтаният ми проект е да продължавам да творя живота си. Мога.